40 гигабайта, зависи колко време записвам, да, ама... Ай, добре, остави го тъй. Ще го трябва да... Какво бе? Не, фърлих му такова, как му викате? Микстейп. Микстейп, точно така. Гледай сега какво става тук, бе. Той е отдолу, На бе. мен ли, бе? Къде си, бе? Ела тук, бе, ела тук, еба. Нож! Чакай, бе, добре, бе! Къде бе ножката? Хуто! Добре, как ме уби? Аз бях на над 100 кръв. Викат ми самурай Джак. Какво става, бе, пич? О, в газа! Нека мън да клекне да го изнасила и той какво става. О, шит! Ряс! Махни се тука, бе, деба! Абе, Драго! Не колко кръв си, бе, Драго! Мога. На 30. Дева! Никой е, Като жена! Виждам го. Къде го видиш? Аз го не видя. Еми, защото ти гледай къде гледаш, не го виждаш. Ей, чакай, не му стреля, бе! Пълно цели. Дева, как бе? Как така? Аз тук те... Аре, ела на нож, бе! Аре, ела! Само ми кажи на колко кръв си, ще кажа. 23. Айде. На нож, на нож! Давай, го на нож съм. Да. Не, Антонио да ме гледа и да каже, ако префърва на оръжие. На ноше, Драго. Ела, аз те виждам, бе! Чакай, бе! На нож, бе! Не го играеш! Това беше пак one shot, one kill. Ела, аз си тръгнах на нож! Гедрик. Драголо. Яс! Абе, мангал! Чакай, бе, виж какво става. Аллах Акбар! Стига ма цели, няма да стана по-добър играч. Рект. Гетрек, ма. Излизай сега, бе, стреля, Това бе. смолки отива там. Виж бе, Драго. Чакай, бе, телефон ти пищи, бе. Абе, телефона ли ти пищи, бе? Пош. Добре, що ми показва, че си тук. Ти в тимката ли си? Ви го е. Добре, ти хакерстваш. Чакай малко. Хакерстваш. Драйде, знаеш какво трябва да направим? Драйде. Знаеш какво трябва да направим? Ти ще застанеш там, където пише Кока-Кола на арабски и аз ще ида от другия край. Там не пише Кока-Кола. Кока-Кола пише, точно това. Не пише Кока-Кола. كوكاكولا خلي رمضان أحلى. Точно това пише. Кое ми са на бас? Кой фърли това, бе? Мале, тък му... Не мога да Защо заобиколи? А вие що заобиколите? Антонио каза, че да разглежда пазар, а аз исках да купя нещо. Аз ви кажа, разглеждате пазар. Играем само ярда, стига сте трампили, защото ще чупа Ама глави. ти гърбиш. Айде, драйде. Пак, кой фърля се всеки път в... Абе, стига с тия микстейпове, бе. Драго, къде си, бе? Я, пищи ми телефона този път, сериозно чакай. Добре, бе. Лъжиш. Закревка за утре. Буклук! О, Драго, така ли? Чакайте. Сега ще видите вие. Айде, Къде Драго, ти си. Къде чекали това? Гледай го като се върти като... Къде си, бе? Къде си, бе? Гледай го като се върти. На Б. Драго, за теб!
Бе, дева. Абе, ти си на хато, бе. Ми аз какво казах, бе? Аз уча English майна. English. Драго ти English учиш ли, бе? Пак ли ядеш, бе? Не. Чувам го как роби с билицата там всичко наведнъж да лапне. Кифтета. Да. Не, бах. Коста тука, коста тука. Коста тука, бе. Коста тука, бе. И ще те наръгам газа. Не успях. Но другия път. Брат, дам ти 2 лева, ако ми дадеш 3 лева. Дева. Късо да истината. Е ти един микстейп. Не ме микстейп, бе. Аре, купи за усе. Аре бе, хайде взе, хай. Айде са на Зувс. Ай. Чакай да фърна това микстейпа. Айде сега ела на Зувс. Къде си? Къде си ти камо тонче, колко не му играеш? Не фърли димки, бе! Той ми фръга гранати. Еми аз Чакай, преди бе. да съм се съгласил на това тъпо нещо с Зюс. Не, бе, чакай, бе. Де. Чакай, Зувс, Зувс! О, нали Зулс? Не ти ми скочи на ножка, оплаших се! Край. Действах инстинктивно! Край с нашето приятелство. Добре, ти му оплаши, то така не е честно.